получи в полуфинала. Много нелепо още в първите секунди получи травма в бицепса на дясната ръка и цотния рогава без борба буквално продължи на финалната среща. При това Бокходир Джалалов се справи с 4-1 сарийски гласа срещу Гюрген Хованисян от Армения, който преди това пък бе елиминирал нашия представител тук, натурализирания кубинец Ернандес на четвъртфиналите. Да видим дали ще има трета титла за Узбекистан. Ще я донесе ли Бокходир Джалалов или Украина чрез цотния рогава ще триумфира. Украинците до момента загубиха финала на Елхени Барабанов, но пък Александър Хужняк без борба спечели. При това Ана Лисенко също не се яви. Така че един златен и два сребърни медала за Украина. Те имат 4 финалисти, колкото и Русия. Най-много с 5 е България, повтарям, може по 3 Узбекистан и Казахстан, 2 Молдова и по 1 Финландия, Бразилия, Штатите, Армения и Индия. Добре ще ги различавате двамата. Цотни рогава Украина в червено срещу Бокходир Джалалов от Узбекистан. Малко по-високи е узбека. Внимателни са и двамата. Тук наистина вече ударите са най-тежките възможни. Над 91 кг, така че може да приключи само с един удар в боя. Узбекистан определено вече с големи претенции в бокса. Доволни са в лагера на узбека, тъй като пласира един удар в главата на съперника. Не можахме да видим цотния рогава, аз поне си мисля и се надявах Петър Белберов, но беше се случило неприятно стечение на обстоятелства, да го наблюдаваме сега в финала срещу представителя на Узбекистан, но случват се и такива неща. Най-после се престраши малко и отръгне напред украинеца, обаче увисна удара му. Последни секунди, мисля, че ето, чак накрая си размени, не знам защо така се получава точно по време на гонга. Но да видим също и в втория и третия рунд. Начало на втория рунд и последния финал от 72-то издание за Купа Странджа между цотния рогава от Украина в червено и узбека Бокходир Джалалов. Тук започват така леко да показват това, на което са способни. Още веднъж ще кажа, бронзов медал по нещастно стечение на обстоятелства за нашия Петър Белберов, получил травма в началото на полуфинала. В
след успеха на Радослав Пантелеев, може да приключим много така успешна изява на нашите национали. 300 бойци от 35 държави участваха в този турнир. От тях 23 бяха нашите момчета и момичета. 8 стигнаха до битката за отличията и там завоювахме 5 златни и 3 бронзови отличия. Сега дали Узбекистан ще стигне до трето злато или Украина до второ. Русия също беше с 4 представители. Хвърляки поглед върху финалите. Карина Тазабекова бе надиграна от нашата Станимира Петрова. След това Иля Попов взе титлата до 63 кг. Павел Сусулин не се яви служебно. И загуба и за Руслан Колесников, така че руснаците само с една титла, нещо рядко срещано. Не само на Странджа, и за големите първенства. В дело лицето на Иля Попов от 4 финалисти. Един златен и 3 сребърни медала. Обикновено може да кажем слабичко представяне на сборния. Може би да окачествим добро представяне на молдовците с 2 сребърни отличия. Все пак стигнаха до финала. Последни секунди на този втори рунд между Цотни Рогава и Бокодирелов. Няма надмощие някакво един от двамата. Така че явно и тук всичко ще се решава в финалните 3 минути. Начало и на последния рунд от последния финал в програмата на 72-то издание. Международния турнир за купа Странджа на живо в ефира на Биоамби Спорт ТВ при най-тежките 91 кг в червено украинецът Цотни Рогава. Срещу него в синия тъгъл Бокодир Ялов от Узбекистан. По-висок е узбека и опитва се да пласира. Удари от дистанция, да държи на разстояние своя съперник. По-плахи са атаките на украинеца. Рядко тръгва по-смело напред. Но мисля, че тук трябва да го направи в последните 2 минути, ако иска да стигне до златото. В противен случай, мисля, че Узбекистан е на път да стигне до трета титла тук на турнира в зала София. Доста подвижен е узбека за тези килограми и за тези параметри, които има. Висок на ръст. Много стойка. Подхлозен се тук. Успя сега, много рядко стига до попадение двамата. Сега добре излезе. С по-голямо самочувствие, като че ли по-голям опит е узбека и
Кажете. Води боя. Отстъпва. Стига до позиция, атакува. И доста умело избягва, въпреки големите габарити, атаките на съперника, които пък са и много рядки, казахме. И недостатъчно агресивни. Цотен ругава, сега ето той пък последните секунди приканва съперника си го да атакува. Много превъзбудени са в щаба на Узбекистан. Сега видяхме и забележка да не използва изрази Цотен ругава. Който може би усеща, че няма големи шансове, но... Да, продължава да танцува по ринга, което означава и показва, че е по-свеж. Узбека сега получи един удар обаче от Цотен ругава. Твърде, твърде малко. Това в ляв завършва този двобой. И очакваме да чуем името на последния победител в тази годишното издание на Купа Странджа. Очаквахме 4 на 1 сарийски гласа за Боходир Олов. Виждате и убедително, единствено румънския съдя е дал предимство на украинеца. Така той е и последният победител в тази годишното издание на 72-то на турнира за Купа Странджа. Усмивка.